така поредния клип, докато се движим по път. Направо до табелата е, няма какво. Тук не е изкривано даже, незаконното сметище. Село Проломе в община Карлово. Ето въобще в началото на селото. Поринати строителни отпадъци, има от всякакъв вид, има асфалтови, ето посипката асфалтовата. И е в деренцето пак. Ето асфалтовия отпадък. Става добре ясно в цяла България. И нашите съмишленици качват. Във всяко едно малко или голямо населено място има по няколко вида сметища. Поринати, ето и тук също е поринвано. Затарабели са деренцето и това е. Ето в началото на селото още. Ще ви снимам пак природата.